Добро утро и от мен, от Нюсрума на BTV, от офиса на Времето тук. Искам да се включа и аз в разговора за качамака, че гледах, че там, където се прави най-много качамак в Родопите, тази сутрин температурата е колкото тук в София, на Рожен е 8, а в София е доста хладно също. 8 толкова е и в Видин, Кнежаев, Кюстендил. Драгоман, разбира се, както обикновено е най-студено, едва 6 градуса, толкова сега е температурата и на Черни връх. Да видим какво очаква днес. Днес времето отново ще бъде предимно слънчево. Може да видите, само на отделни места ще се развиват така по-мощни купести облаци, от които да вали за кратко, а дори и да гърми. Максималните температури в днешния ден ще бъдат между 25 и 30 градуса. Доста приятни температури за септември, малко по-високи от обичайните. По морето, по южното крайбрежие има жълт код отново за усилване на морското вълнение до 4 бала. Там това са вълни около и до към 2 метра и половина. По морето ще остане ветровито, там вятърът ще бъде предимно от северо-исток, ще бъде по-често умерен. Времето ще бъде подходящо днес и за планина, като в планината вятърът от север-северо-исток също често ще бъде умерен и в планините, на отделни места също и по морето. Не е изключено да има краткотрайни валежи също и с грамотевици. Следващите дни също ще бъдат предимно слънчеви, след обед топли, сутрин хладни. От четвъртък ни очаква промяна на времето. Ще има и условия за грамотевици. И за финал искам да ви покажа едно предложение за туризъм в днешния прекрасен ден. Елена, може да видите дори заглавието на града е като извезано с шевици. Ни показва Йорданка Бозаджиева. Тя ни е изпратила тези великолепни снимки от Елена. Тази събота продължава. Очакват ни много предизвикателства и интересни неща. Останете с нас.